Нека да разгледаме картите, какво ще ни покажат за отношенията между вас. Пауза или край? Какво е това между вас? Пауза или край? Само искам да кажа, че това е една обща енергия и може да ни резонира с всеки. Нека да видим сега отношенията. Тук картите ми показват, че отношенията между вас са започнали с много топли чувства. Имало е много страст, ентусиазъм, имало е желание, изкушения, имало е романтични жестове, предложения. Но в даден момент някой се е оттеглил. Настъпило е дистанциране. Защо е това дистанциране? Тук картите много ясно ми показват, че причината за това оттегляне е, че тук става дума за отношения, в които са замесени трима души. Картите ясно показват присъствието на друга жена, както и на официалната партньорка или съпруга. Тази сложна ситуация е наложило това отдръпване с цел да се изясни ситуацията и да се приключи един цикъл в тези взаимоотношения. Но тук картите ми показват, че ще има движение. Ще има движение между вас. Тук всеки един от вас търси справедливо решение. Предстоят бързи действия. Ще има контакт между вас. Това все още не е край. Това е пауза. Благодаря ви.